така, хора, здравейте! И днес съм решил да направя, както видяхте от заглавието, една томболка за ранг Prime. Още от сега пожелая късмет на всеки, който може да спечели. С томболката върви там един лек, един про 30, но това почти е нищо. Така че аз ви казвам още от сега, пожелавам ви късмет, за да спечелите томболката. Томболката ще я тегля на 250 съба. Мисля, че е добре, защото похарчил съм бая пари за нея, нито за кодовете, нито съм скамнал някой, нито нищо. Както виждате, аз съм си титан и сега ще напиша горе нещо, за да не спаме чата. Чакайте, направо ще напиша с. Както виждате, аз съм титан. Кодовете не са активирани, те са в мене. И така, записвайте се. По този клип трябва да запишете с запис вашето име в сървъра и скайпа, за да се свържа с вас, нали, в по-лесен начин. Късмет на всеки още един път. Трябва да лайкнете клипа и е задължително да се абонирате, защото ако не се абонирате, трудно ще направим 250 съба и вие просто ще чакате много. Аз просто ви казвам да се абонирате. И така. Аз не мисля да скачам или... може да скоча от дупката или не знам. Къде са ми инструментите за строение? Тук са. Просто не ми се строи, иначе в някой друг епизод може да построя. Както виждате, тук стоят ненаредени стативите, туитиноити. Сега взема я на продвойка и скачам. Аре бе, продвойка някъде на... Продвой панц. Тей. Сега. Ако скочим, детно. Трябва да вотвам за спитка, бе. Няма да вотвам сега. Без спитка. Кажете, хайна. Така. Ит. Колдука 2. Аре бе. Този, че направих, сега ще скачам малко. Опа. Охо. Здрасти, братчет. Аре бе. Ехе. Вие пък не сте ли малко повечко, бахти? Честно. Честно, бе. Честно. Сега им скачам про тройка. Ма интересува. С един лек. Да ги смеля. Не знам къде да пиша. Сега. Пил едното да вземем. Закозате с проявнички тук. Бъркам се. Нищо с такис. Аз се къде? Ми стана лега. Седе. Не очаквам добра комбинация. Просто скоро не знам на какво да снимам, заради това не снимам толкова често. Това е причината, просто няма друга причина. Пока да не снимам. Последния клип е около преди седмица. Ето и килауричка, която пръснах. Леле, здрасти. Та са ранка пръснала дъмънка. Дъмъсет. Не, има къде избяга този. Скачам най-долу. Скоча на явката. Сега скачам и го ям. И ще са двама.
скачам на явката. Алеле, алеле, алеле. Леле. Ай, врачет. Заминаваш. Аре бе, явка, стой тук, бе, брат. За какво само толкова ще бягаш и да го и то стой? То се тей, същия. До сърца. Аре, умри, бе. Никой нищо не прави тук. За какво бягаш сега? Аз съм дет. Нека се топнем. Това ще е за клипа, хора. Това беше от мене. И чао!